Да нарисуваш перфектен кръг. Само 0,0000001% от хората в света могат да направят това. Нека ще ви покажа аз как рисувам. Хора, вижте. Гледайте сега, гледайте. Перфектен с кръг. Не бе, виж. Вижте сега, гледайте най-добрия кръг. Айде! Най-доброто ми е 87. Най-дали ще направя по-добро. 90%. Това го смятам за перфектен кръг, така че абонирайте се, лайквайте и айде, чао!